Днеска оставяме същата цел. Няма да си тръгнал докато не го хвана. То се е видяло, ще спа на лостовете. Те ще му разкажа играта. Вече времето е по-добре. Не е 33 градуса, 27 е. Направо студ. Днеска пак ще ходим на лостове. Ще правим динамика, защото миналия път, в който правихме динамика, беше първия клип още. Също така не мога да правя статика, понеже китката все още ме боли. Нали, в предишните клипове споменах, че нещо си контузих китката. Вече не ме боли толкова много. Нали, все още има болка, обаче е доста по-малка в сравнение с преди. Но да, както виждате, постригал съм се. Вече не приличам на селянин. Аз съм но поне не приличам толкова много. Днескашната цел, по-скоро предишната цел беше тройно 360 към Джинджер. Днеска оставяме същата цел, защото това нещо ще го хвана. Не ме интересува, ще го хвана. Няма да си тръгнал докато не го хвана. То се е видяло, ще спа на лостовете. Както казах в предишните клипове, целта на тези клипове, целта на тези видеа е да ме накара да бъда малко по-спокоен около хора. Тоест затова съм в гората. Не, реално причината е, защото тук има по-малко вятър, отколкото на обичайното място, а сега имам доста вятър. Сега отиваме, ще видим какво ще стане. А в следващите клипове мога да докараме и още хора с мен. Да не съм самичък. Но сега отиваме и ще видим какво ще стане, защото това 360 към Джинджер, тройно 360 към Джинджер, направо ми бърка в нервите. Днеска ще се постарая да го хвана. Съм се заграх така, въпреки че нищо не снимах. Но да, заграх. Направо да почваме с динамика, защото 360, тройно 360 към Джинджер. Днеска мисля направо да го изям. Няма мисля отпред агата. Само малко да загря с малко динамика и ще му разкажа играта. Ще пробваме направо двойно 360 към Джинджер. Wow. Смяна на тактиката. Тройното 360 е обречено, много ме боли гърба. Ще опитам 360 към 540. Почвам 540.
Тренировката е приключена. Отново не съм доволен. Не знам какво ми става, значи по едно време много жестоко изгубих това скапано Ginger 360. Какво? Не. Тройно 360 към Ginger. Не можах абсолютно нищо да направя. Много си я досах мамицата му. Чак почнах да правя двойно 360 към Ginger. Направо не мога да повярвам. Значи толкова лоша тренировка не съм имал от много време. Всъщност дали по едно време беше доста добре. Ама след това стана ми лошо. Няма батерия. Сега ще видим следващата тренировка какво ще стане, но следващата тренировка трябва да го закува това. Много си я дозах, бе. Даже от 360 към 540 си разбих ръката. Направо не мога да повярвам. Много лоша тренировка. Но нищо. Следващия път смених батериите, за да направя утрото. Това ще бъде край от влога. Аз не знам какво повече да кажа. Толкова много се разочаровах, че не е истина. Следващия път, следващия клип ще видим как ще се получи. Много искам да го хвана това тройно до 360 към Ginger направо. С всяка една заминала тренировка, в която не го хващам, се демотивирам все повече и повече. Но няма такива, аз ще си тренирам. Пак почна да духа. Това ще е края от клипа. Пишете долу в коментарите какво искате да видите в следващия клип, какво ще ви бъде интересно да научите, да видите и така нататък. Лайк, сабскрайб, всички тия глупости. Чао от мен и със здраве!